Мина, къде е пъпчето на Мина? Talking to her. Talking to her Bulgarian. Don't talk to him. Кино. Мина, къде е пъпа на Мина? Къде? Ето го. Ето пъпчето. Как се казва на халайски? I don't know. Мина има пъпчето? Има ли Мина пъпчето? А? Мина? Няма Марина пъпче. Последно завче баба ще му даде. Последно. Няма Мина пъпчето. Няма ли Мина пъпчето? Къде е на Мина пъпчето? Ето. Ето има. Няма. Добре, скъде. Хайде на tree. Хайде на tree. It's hiding behind the tree? Дори. Ето го. Доведе ли Къде е Мина? Къде е Мина? Крие ли се Мина? Мина? Е! Какво прави Мина? А? Крият. И сега? Сега ще се удуши. Тя да видим дали ще може да го свали. Сега е трудно. Я светленце. Е, трябва. Иска ли водичка, Мина? А? Тя успява. Ще се будили. Almost. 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 Почти. Дай мама да ти Help помогне. you. Oh, help you!